Здравейте на всички, добре дошли в поредният епизод от Кариерата с Underland. Нека съберем 2000 харесвания, ако сте един за нови епизод. И спавете в коментарите, правете коментари, пишете мнения, много е важно за нас, за да чупиме алгоритъма на YouTube и да не гледате постоянно кринджари, които спят 24 часа в дупка. Така, ако желаете да купите нещо от gplay.bg, може да го направите с промокод PERIS за 5% отстъпка и не забравяйте, че епизодите ще бъдат редовни и няма да спър кариерата след петия епизод. Съжалявам, хейтърчета. Време е да започваме, защото ни очакват много тежък мат срещу Ipswich Town. В предишния епизод излезнахме малко или много леко така прилично от дупката, но сега е време за среща в Capital One Cup, Carabao Cup, Рунд 2, Ipswich, Sunderland. Дойде време за първата среща от епизода, а именно срещу състава на Ipswich. В този матч залагам определено на малко по-резервен състав и може би този епизод ще е от 2-3 матча, 3 матча може би или 4, ще видя, тъй като го записвам късно и не знам дали ще успея да го пусна на време, за да мога гледате по-адекватно време. Както иде, Ipswich, Sunderland, излизаме на стадиона на Ipswich. Ipswich е един страхотен отбор с дългогодишна история, не само в Championship, играли са... Мисля, че не са играли много във висшата лига. Доколкото си спомням, не са играли от има няма 15-ти на повече години. Някъде сезон 2002, 2003, 2004, мисля, че играха и 2005, не съм сигурен. Както и да е. Ipswich, Sunderland. В тази среща излизаме наистина доста по-променени, доста по-резервен състав. Винаги съм харесал състава на Ipswich. И се радвам, че отново са в Championship, защото миналата година мисля, че бяха изпаднали в долната дивизия. Да, може да видите състава на Ipswich, не съм сигурен. Конър Чаплин го зная, със сигурност. Ползвал съм го, това беше един млад талант, който в момента мисля, че не е чак толкова млад на времето. Отново схема с петима, не знам защо всеки един отбор играе с тази схема, не мога да си го обясня по никакъв начин. Както и да е. За нашия отбор доста резервни футболисти, Денайер обаче и Бауърт са титуляри, защото ние нямаме просто защитници. Бат е единственият защитник, който е останал в отбора и май ще трябва да закупувам поне още един централен защитник, който да може да ротирам в този отбор. Тада. Също така може би ще ми трябва не халфбекове, имаме халфбекове в лицето на Къркин и на Готч, така че с трима защитници е малко тежко, но с трима защитници играта ни върви. Стюарт и Томпсън получават първи минути на върха на атаката в нашия отбор. Да започваме. Пас. О, паста към Стюарт. Много добре подана топка. И резултатът е открит. Трета минута на матча. Сандърланд открива резултата. Това е Стюарт, който получава за пръв път шанс в този сезон. До момента. Мисля, това е първия матч. Без форма. Не е доволен от статут си на твърда резерва. Но ето, че тук доказва, че може да има сили да направи нещо. Стюарт бележи 1-0 в полза на Сандърланд във втория кръг на Carabao Cup. Страхотен изстрел на Стюарт. Скача Томсън. Денайер. Ще стреля тук Родригес! Какво изпълнение! Какво изпълнение на Родригес в 11-та минута? Сандърланд побежда с 2-0 срещу Ipswich Town. Какво изпълнение само на Родригес? Погледнете! Навъншен! Изключителен гол. Никакъв шанс за вратаря на Ipswich. Великолепно изпълнение. Просто нямам думи. Родригес е един от малкото титуляри, извинявам се, които са в състава за този матч. 2-0 в полза на Сандърланд. Прекрасен пас на Готч към Къркин. Какво подаване само към Къркин? Той центрира опасно. Топката е избита. Родригес! И това е 3-0! 22-та минута Сандърланд прави на нищо състава на Ipswich. Какво се случва в този матч? Родригес е големия герой, може би наистина. Какво изпълнение на Карлос Родригес? Погледнете овладяването и изстрел на Карлос Родригес. Никакъв шанс за вратаря на Ipswich. Великолепен завършващ удар. 3-0 в 22-та минута срещу Ipswich Town. Но не трябва изобщо по никакъв начин това да ни заблуждава. Просто две великолепни изпълнения на Родригес. Шанс сега за състава на Ipswich. И в 90-та минута отбора на Ipswich бележи едно падение, след като премахнах двата халфбека и вкарах крила, които буквално не се връщаха назад. Ето че оголихме защитата и Ipswich все пак връща един гол. В 90-та минута на матча Ладапо бележи един великолепен гол, но да, никой не се връща вече в защита. Положението беше много тежко тук за спасяване от Бас. Мисля, че е Патърсън през целия матч. Между другото, той е бил Бас, бил съм пуснал Бас. Но както и да е, 3-1. Майко мила. Край на матча.
една наистина добра победа срещу отбора на Ipswich. Показахме характер, показахме креативност и в крайна сметка взехме победата и продължаваме напред в Carabao Cup, което е важно за отбора като самочувствие и така като игрова практика. В крайна сметка от Ipswich Sunderland 1-3. Марио Балотели не е доволен, че не е играл, но това е положението. Нямаше как. Два гола за Карлос Родригес. Насочваме се към централен защитник, който да довърши нашата схема от тримата, тъй като разполагаме само с 5 защитника за целия сезон централни, което ще обърка много нещата. Този път взимам младо момче, което е за бъдещето, разбира се, и той се казва Мики Ван де Бен. Първото ми предложение ще бъде от сорта на 4,5 милиона паунда. Да видим. Страхотна оферта! Мики Ван де Бен! Добре дошъл в отбора, клаузата му беше 6,5 милиона. Футболистът е висок 1,93 м. Направо нямам думи за какво става на въпрос. Мики Ван де Бен. Rotation player, съгласен съм. 21 годишния холандец, 4 годишен договор за бъдещето, разбира се, мислиме, няма как да е другояче. И заплатата му е напълно адекватна. Добре дошъл в състава, Мики Ван де Бен. Прес конференция преди матча с Queen's Park Rangers. Очаквани тежко напрежение в тази среща на Stadium of Light, защото проблемите в отбора не би казал, че се задълбочили, но оп, виждаме, Ван де Бен. Кен Ван де Бен реплейс райт. Разбира се, че може да го реплейсне. Ван де Вен. Ван де Вен, извинявам се. Много яко име. Ще видим какво ще направи в първия си матч, който ще дебютира днес. Или ще е резерва. Ще видим. Начало на матча. Queen's Park Rangers Sunderland. И така, добре дошли на Stadium of Light. Започваме поредната среща от Championship и то това не е никак лесно предизвикателство, а именно Queen's Park Rangers посрещаме на Stadium of Light, приятели. Sunderland QPR. Време е за поредната среща. Време е да покажем, че сме излезнали от тази криза и след победата, разбира се, с 3-1 срещу отбора на Ipswich, която беше до голяма степен, разбира се, с помощта на Карлос Родригес, който вкара два великолепни, феноменални гола на Ipswich, за да поведем с 3-0 тогава. Ван де Бен, Ван де Вен дебютира за нашия отбор в тази среща. Денайер е поизморен, казах ви, няма как, защото просто мачовете са много, а късата ни скамейка от централна защитници, особено като играем с трима, нещата стават много по-сложни за нашия отбор. Да видим какво ще се случи в този матч. Нещата са сериозни. Ван де Вен е титуляр. Бауарт, Монтес, Луис Ромо, Даниел, Дохарти, Виня Родригес, Балотели и Бенджамин Сеско на върха на атаката довършват състава ни, приятели. Очаквани много тежка среща на Stadium of Light, която трябва да оправдаем пред феновете, защото напрежението върху нас е огромно за момента. Застава на QPR, разбира се. Сега ще видим, разбира се. Чакайте малко да погледнем кой е в състава на QPR. Става на QPR. На вратата е Сени Денг. Кой познаваме от тук? Познаваме Роб Дики. До една степен. И Осман Какай. Не, по-скоро не. Алберта Дума е много опитен футболист. Мисля, че дори е бивш футболист и капитан на отбора и е бивш футболист на състава от Мидосбро. Време да започваме. Състава на Сандърланд се изправящо QPR. Па, страхотен пас към Марио Балотели, който печели двобоя. Ще стреля Балотели в ръцете на вратара Денг. Страхотно начало на матч за нашия отбор. Центриране на Матиас Виня на втора града. Там няма никой. Напредваме тук много добре. Бенджамин Сеско пропуска. Шанс тук. 1-0 в полза на QPR. 40-та минута на матча. Допускаме първото падение в матча. Дайкс бележи. Отново сме поставени до стената буквално. Ето го паса. Дупката на Мат Дохарти. Ван де Вен не успя тук да стигне до топката и Вацлик допуска пореден гол през сезона. 1-0 в полза на QPR след грубите пропуски от Балотели и, разбира се, от Бенджамин Сеско. Много жалко. Ще бъде тук намерен Марио Балотели. Това е нашия шанс. Тази минута Балотели бележи. Сандърланд изравнява. Марио Балотели е герой за нашия отбор за пореден път. Браво. Браво. Бе намерен Балотели и резултатът е изравнен на Stadium of Light. Нека видим, добър пас от Сеско. Разбира се, страхотен завършудър на Марио Балотели. Най-накрая. Страхотен завършудър. Никакъв шанс за вратаря на QPR. 1-1 Марио Балотели бележи. Тук обаче Бенджамин Сеско показа класа, но е достатъчна.
Кой ще му поправя грешките? Страхотна игра на Ван де Вен. Шанс за Уистромо. Намира Мат Дохърти. Силно напред Мат Дохърти продължава. Какъв спринт на Мат Дохърти, но в фаут излиза топката. Намерен Мат Дохърти. Какво прави в този матч Мат Дохърти? Продължава. Центрирането е опасно. Няма никой там. Много добре футболистите ни. Марио Балотелли. Ще вкара ли този гол? Не! Какъв пропуск на Марио Балотелли в 72-та минута? Изключителен пропуск. Това трябваше да е гол. Родригес центрира. Опасно. Ван де Вен! Гол! Дебют е гол за Ван де Вен в 72-та минута. Дали ще бъде това море, момче, герой за нашия отбор? Ван де Вен бележи в дебютния си матч. Какъв изстрел с глава на нидерландския централен защитник. Вижте отново. Великолепен изстрел. Изключителен изстрел с глава на Ван де Вен. И резултатът е 2 на 1 в полза на Сандърланд. Какъв матч на Stadium of Light за пореден път наблюдаваме? Герой ли ще бъде Ван де Вен в дебюта си? Това е много опасно. Балард! Намесва се железно! Страхотна намеса на капитана Балард в последните минути на този матч. Каква намеса само беше това? От страна на Балард. Просто няма да коментирам. Великолепна намеса на младия капитан. И това трябва да бъде края. Край на матча! Втора победа в първенството за състава на Сандърланд. Извоювана, извоювана, изключително тежко. Здрависваме с менеджера на QPR, разбира се, но положението в нашия отбор беше много тежко в началото на сезона. Ето, че извоювахме две победи. Изключително тежко срещу Хъдърсфилд, срещу Queen's Park Rangers и Мики Ван де Вен се превръща в героя заедно с Балард в защита, които днес спасиха отбора от поредния провал. Сандърланд QPR 2 на 1. Какъв дебют само за Мики Ван де Вен за нашия отбор? Знаете ли кой дебют ми напомня? Напомня ми на дебюта на Ван Дайк. По същия начин той вкара на Евертън в своя дебют. Но тук не играме срещу Евертън, но просто ситуацията ми е много наподобяваща. Особено пък и като футболиста е от Холандия. Просто страхотни днес, наистина. Справихме се отново, много пропуски, но се справихме някак. За да видите колко е важна тази победа в днешния ден за нас и да натрупме актив от 7 точки и да излезем от 22-та позиция или 23-та, дори бяхме последния път в първенството. Вече сме на 15-та позиция със състава на Сандърланд, на точка, на равни точки с Queen's Park Rangers и само на 3 точки от промоция, а именно влизане в евентуална промоция, борба за промоция, за баражите, за влизане в Висшата лига. Скандално. Скандално. И това е. Край на трансферния прозорец за тази година. Определено направихме добри трансфери, смятам. Може би някои бяха малко в повече. Съгласен съм напълно. Но нямаше как. Просто трябваше да се купува малко по-панически в случая. Имахме огромни проблеми в отбора. Време е за последния матч от епизода. При да започнем матч с Блекпул, обаче имаме много сериозен проблем. Имаме национали в отбора. Национал на Мексико. Балард, вау, Балард е викнат в Ирландия да играе. В Северна Ирландия. Денайер е викнат да играе в Холандия, в Белгия, извинявам се. Това е много добре. Така че в този матч трябва да залагаме на малко по-различна стартова 11-торка в случая. Мат Дохърти и той е викнат да играе. Леле, Гот ще играе тук. Гот ще влезе. Доста футболиста в не лоша форма за момента, така че промените са видими и ясни. Вега и той е в националния отбор на Мексико, което е добре, а мене малко национали. Това наистина е добре. Най-вероятно и Вацлик е в национала. Да, Вацлик също е там, така че Патерсън вземе новата позиция на вратата. Майко мило, това ще е голям проблем. Казах ви, чемпионшип е много тежко и дълго първенство, в което нямаш право да си правиш каквото си искаш, защото мачовете са много и трябва да си винаги готов. Така че онлайн ще започне този матч като титуляр, заедно с Оромо. Приятели, гостуваме на Блекпул в една среща, в която трябва да покажем, че сме се променили и състава е тръгнал в правилната посока. Приемаме, всъщност Блекпул ни приема на техния стадион и ни очаква не тежко, не много лесна, съжалявам, среща срещу състава на Блекпул. Помните, предполагам, участието на Блекпул в Висшата лига, оттам излязаха футболисти като Чарли Адам. Трябва да си припомня просто състава и ще ви кажа още доста, които бяха забележителни. Чарли Адам правеше наистина невероятни неща в Блекпул, но след трансфер му в Ливърпул нещата не бяха точно такива. Припомняме и за Чарли Адам, естествено.
Състава на Blackpool ни приема, а ние излизаме прекалено мотивирани, макар и с липса на много футболисти в нашия отбор, които са в националния отбор. Денайер липсва, Дохарти липсва, липсва ни Вега, също е в националния отбор, липсва ни Вацлик, но ще дадем всичко от себе си в тази среща. Ето го състава на Blackpool. Бих казал, че няма да е ник лесен матча. Един от много симпатичните ми отбори от Championship е Blackpool. Много ви харесвам, много приятни екипи, много приятна емблема, приятна обстановка. Макар, че това не е истинския им стадион. Това е стадион от играта, тъй като не, са лиценз... не е лицензиран стадиона. Но проверете им стадиона, много е красив. Определено. И за нашия отбор, естествено, виждаме промените. Бат започва среща, също така започва среща онлайн. Готч, Карлос Родригеш, Мики Ван Девен, също и Антони Патерсън на вратата. Много промени в този отбор заради националните отбори. Е, време да започваме. Очаква ни тежка среща тук в Blackpool. Към Марио Балотели. Измъква се италянеца. Ще стреля към вратата на Blackpool. Изстрел на Балотели. В аут минава топката. В аут минава този изстрел на Марио Балотели. Шанс за Blackpool. Изправили сме също най-слабия отбор по вкарани голове в лигата. Ние доскоро бяхме един от тях. Не сме най-слабия дефанзивно устроен. Ще вкарат ли тук Blackpool? Спасяване на Патерсън. Отново изстрел. Браво, Патерсън. Майко мила, тък му споменахме този факт. И Blackpool бяха на крачка от това да отбележат гол. Мат Дохарти много ще липсва на отбора в тази среща. Много важен футболист за нас, Мат Дохарти. Ван Девен. Каква намес само на Ван Девен. Изключителен трансфер се оказва за нас, футболиста от Нидерландия. Това е засада. Или не, нямаш засада. Спасяване на Патерсън. Това грешка за пореден път. Ван Девен е там. Това вече е гол за Blackpool. Поредица от грешки в дефанзивен план и най-слабо представящия се отбор в атака открива резултата срещу нас. Ще мине време, в което да се климатизираме наистина. И да започнем да играем нашия футбол. Прекалено много грешки, прекалено много бързане. В Championship те са забранени. Грешка на Готч. И в крайна сметка 1-0 в полза на Blackpool. Не такава няма. Шанс за отбора на Blackpool! Играта ни спасява, след това топката е изчистена. Какъв шанс за Blackpool отново? В тази ситуация. Към Сеско е топката. Намерен е много добре. Сеско бележи! Връщаме едно падение. Бенджамин Сеско бележи за 2-1. Браво! Страхотен пас на Балотели и Сеско просто най-накрая. Най-накрая да вкара. Шансът за нас остава жив в тази 62-а минута на матча. Ще пресираме. Състава на Blackpool няма да се дадем. Няма как да се дадем в този матч. Гот ще напусне терена. Тръгва и Марио Балотели. На втора града е Марио Балотели. Балотели! Пропуск! Какво се случва с Тилдер изглави от Балотели? Лоша игра на Бат. Шанс състава на Blackpool! Това е края на матч за нашия отбор. 4-1 в полза на Blackpool. Направо нямам думи. Тълно отвратителен матч за Монтес. 4-1 в полза на Blackpool. Погледнете. Паса беше напълно нормален. Футболистите просто не се движат. 4-1. Без коментар съм за този матч. Тежка загуба. Тежък удар по нашите амбиции. И това ни връща отново на земята. Blackpool ни съсипа в този матч. Безброй, безбожни пропуски, безбожна игра, никакви точни пасове. Отвратителна игра в дефанзивен и в атакуващ план. Единственият, който може би правеше нещо в дефанзивен план, беше Сван Девен. Ами, приятели, това ще бъде от този епизод. Надявам се, епизодът ви е харесал. За пореден път огромни грешки, за пореден път огромни пропуски и в крайна сметка нещата за нас са ужасни. Просто наистина ужасни. Това, което виждам като проблем е липсата на форма в халфата линия, липсата на игрова практика от някои футболисти, отвратителната игра от футболисти като Кларк, като Джако и така нататък. Просто нещата са много, много, много зле за момента. Но, какво да ви кажа? Времето ще покаже дали да не играем просто с един нападател отново или да останем с двама. Ще видим в следващия епизод. Но нещата за нашия отбор в момента не са цветущи. Пропуски върху пропуски. Изключително слаба игра в центъра, абсолютно никаква продуктивност, когато липса има в Дохарти. Матиас Виня е просто неузнаваем, няма го на терена в тези матчове. И ние отново се запътваме към дъното на таблицата на 17-та позиция с 7 точки. 4 загуби за нашия отбор през този сезон.
и само 2 победи. 17 допуснати гола за нашия отбор. Най-слабата защита в първенството за момента. Какво да кажа? Футболът е такава игра, че понякога нещата са такива каквито са и трябва да бъдат приети. Не може да кажем абсолютно нищо, отбора е с много нови футболисти, много си тръгнаха от състава, това наистина промени много обстановката в състава, поне по мое мнение, и нещата не са чак толкова розови, колкото изглеждат, но времето ще покаже дали ще успеем да дигнем отбора отново на крака. Благодаря, че гледахте и до следващия път.